Давайте хора аз минко това. Тук ще снимам един клип, утре ще играм на GTA 5, на днес ще играм с брат ми FIFA 17. Тук ще трябва да приключи тази клип и само ще ви показвам игрите. Ето. Тук са роли неща. Ще имам клетч. Ви казвам коментарите, но ще ви тук се натиска, едната тук така и другата така. Това е едно друго. Това и PlayStation. Това е за телевизора. И това надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, оставете по един коментар и се надявайте за следващия ми канал. Бай-бай!